днеска започваме този влог, здравейте, където сме на един язовир. Зарибен с много риба, ще видите и колко риба, разбира се, ще хванем. Аз не съм много такъв по влоговете, но пък днеска реших да си поснимам малко. Е така, за разнообразие, пък може да стане нещо интересно. Тук сме на... къде бяхме? Село Кривица. Близко е до Разград. И там пише, риболова е забранен, но това си е, все пак си е такъв частен язовир и за нас ще бъде разрешен. Иначе тук има много природа и е много приятно. Отдавна искаме малко да се разходим на някъде далеч от големия град Варна, където в момента е пълно с народ, туристи и всичко ври и кипи. Това сме малко за природа и колко хората се пекат на спокойствие, хапват си, дичицата си играят. Така че очаквайте един, може би, дълъг такъв, нещо като влог, както искате го наричате, клип. До после. Ще напалим някакъв огън. Беше хубаво да има такова повече хартия, но става малко резистенция. Сега за професионалисти не е нужно повече хартия. Гледай какво ста. Тук сме на къмпинг, риболов и язовиро... лов. Без пирогов. Скарата чака да бъде паржолирана. Ето точно там, в момента, който хвърля въдицата, е най-добрия рибар в околията. Няма да споменам имена, но всички рибари го опознават и го знаят като рибаря. Тук има горичка също така и най-важното за този вид дейности – биричка. Иначе дървесната сянка е уникална. Много добро местенце намерихме. Така, още един професионален рибар, който може да видите по световните състезания само. Къде взе тая въдица? А, той твоята ли? Усилен труд се влага за напалването на огъня. Някаква така стратегия от всички краища. Съм се, да. Това нещо съм го учил в... като бях в Виетнам. Ние, между другото, в Камбоджа по друг тертип палихме огъня. Това зависи от къде духа гатара, зато и тертипа е различен. Това мечо в Виетнамки имаш ли там, бе? Имам две лица. В базовия лагер имаш? Две лица има тук, не. Не, ето огън е готов. И аз ще се включа. О, ето вятъра помага. Така малко в гората. Мисля няколко шарки да сложа в огъня, ще стане. Лекичко съм мокри, обаче няма други. Все ще изсъхнат. Аз шарки носа само. Перфектни огън. Аз ви казах, че той е голям рибар, ама е, кой да ми вярва. И първата. Тя сама добра. А, май да, развита. Смятай, с развита камера за всичко е го. 3 кила. Повежте, таранка. Да не ги връщам, защото вика е пълно. И нямаме копа. Аз имам една малка. Бе, връщай животното. Аз имам една малка, после ще ми дам на ляпи. Втори опит за рибаря. Първият беше много успешен. Е, ти пък... Тук готварският отряд действа много силно. Ай, сложим ли още дървени въглища? А? То за момента. Айде първите пържолки. Тухлите са нагряли, ма?
Наверяли се. Тук рибар номер 2 все още няма попадения. Какво само? Нищо, ти ще почакаш повечко, ама ще извадиш някой шаран после. Ама виж колко спокойничко се връща във водата, а? Изкара ги, ама? Къде я скара? До брега почти. Е, това аз ще ловя с тази въдица, да не ги вадя до отвънка, просто да видя, че съм е хванал. Падай! Това с човек разби рибата. Ето и поне е 12 сантиметра. Е, сега вече добре те снимах. Значи, утре Наско сме на риболов. Айда, ние. Подарявам тя Наско да сготвя. Ай, де е мъча горкичката? Кой иска да... Връщай я. Това менчо с следващата ще се... А, откъй ги вкараш? Това се казва професионалист рибар. Само че аз няма ми стигне водата, ако това съм разкъсвам риба, бе. Няма да вадате за помпети на такъв майстор. Не, аз са помпети. Не е зле от време на време човек да пине по нещо. Много яко тук на природа. Давна не сме правили такъв пикник. Его, този човек е още една хвана. Ти спортен риболов ли правиш, бе? Мартин я снимай за Discovery. Да, аз правя, да. Всичко документирам. Аз се отказвам. Е, това е. Перфектна снимка ти направих. Чакай да се снимам я. Мартин я ударя на фото. Защо да е едно? Защото то не се знае аз дали. И аз съм една малка риба, иначе си аз големи. Айде. Къде е фърлето, бе? Е, тук отпред е до пръчката. Номер 2 се разписа. Не се откачи да влезе в морето и тази. Много хитър. Началника. Рибаря си има и помощници. Пък хората плуват с лодката. Голямата риба. Посочи я. А тя не се вижда от ръцете му взе. Скарата става се по-продуктивна. Топло ли? Декта е гаден. Пожълките. Безенци. Чакай, чакай. Мравките, те са огладнели. После му кажи, бе, нека да много часове да гръм. Нека да стоят, нека. Ти си от фризера, Жоро. Силата е по-по-стрят. Така се чува. Да, или кълве само. На скарата, директно на скарата. Игора готова. И да го скачат и виж към скарата. Да, клипирам. Да, е. И тук се включва и третия рибар. Гледайте само какво става. Поредния шаран. Леле. Ба Джоро се разписа. Тя малко дисциплината помпе на дюшек. По-добре е клипа, не една риба. По-добре е за... Дюшете е по-добре. За клипането, по-то ефективно. За моя влог на снимай. Горе-долу 2-3 часа има. Снимай го за него. За моя влог. Влог ли е, влог ли е. За снимай мен. Снимам. Най-големия рибар. Белов рибаря. Марте, спирам. Стоп или пауза? Стоп. Едел дойде най-после. Рибарския състав. Шхапваш ли? Да. Добре, а да на кебаб, пържолка и наденичка. Добре, каквото е там. Каквото е там ще иде. Те убиха с рибата да я ловят. Ама то тук е развъдник, е в кофта.
Да, бе, я може да я видя. Не, разбира се. Ще ми не я гледай. Сега тук се включва и младеща и спорта. Сега трябва да я сложиш царевичка кукичката. Слуши я, бе. Ей сега. Ще уловя пенаса. Ма не, то само хвърляш и хващаш, няма такова. Гледам всичко. Да. Все по-интересен с тази пикника. С любезното съдействие на Polaris Lighting, където работим почти всички. Айде! Айде! И ето е Адел хвана риба! Да, ще откача. Вижте, Божидар. Давай. Мърна. Малко падна. Рибарката. Сега вадим специалната установка за кафе. С две бутилки газ. Разбираш ли? Не. Да давам ли огънче? Макси поне етикета се запали там. Не? Етикета да не се запали. Чисто новия котлон. Щане ли? Че тук? Как? Де да знам, че сигурно са пуска него. Че не е ли копче? Май, няма да стане кафе. Как това? Не знам, няма опит. Май, тук се пуска гъста с отверка, но не сме сигурни. В случая с нощ. Човек огръмне. Иха. А, тръгна ли? Това не може да не е някаква вратка. Може да е толкова сложен тук и там да се върна. Ти как излиза? Де да знам. Отиде клипа. Не. Май се отказахме от кафето, не можем да го пуснем. Да, пробвайте, аз ще имам. Е, какво да пробвам? Като е правда. Щом ти не можеш да го пуснеш? Нищо е правда. Е, по-пълно, нещо има. Е, има. Определено имат разлика. Аз ли бе? Аз даже вкъщи нямам да взе. Не знаеш, че пия кафе от улични машини. По-добре питал хората. По-добре питал ние хора някой да направи кафе. Ще пиеш. Я, втори опит е по-успешен. Какво да ги знам? Ще стане работа. Тя къде идва и джезве, много оправен. Сега само остава да намерим кафето. Това не е тук. Трябва да е тук. Йоу, динго. Та трябва малко фенци да се поразбудят, че вечерта започваме от начало. Колко са това? Две лъжици. Къде? Това е брутално. Там са огромните шарани. Да, да отидем да вземем големия шаран. Аз стоим да го видя. Иди. Вече малко при вечер тук бригадата трибари става много сериозна. Гледайте какво става. И всички искат да хвана чаран. Ще видим дали ще има успех.
И тук са шараните. Вече спряхме се риболова, настъпва при вечер. Кофтето тук е, че няма никакъв обхват, нито интернет, нито нищо. И то не е, че е толкова кофти, от една страна е много хубаво, че малко така се цепим от цивилизацията на спокойствие. Така че ще продължаваме, ще се забавляваме, пък ще видим до кога. Компанията вече се намазва. Дырчан.